Бурна политическа реакция след разкриването на кадрите с полицейско насилие от втория ден на протеста миналото лято. Евродепутатът Петър Витанов обяви, че записите ще стигнат и до Европейския парламент. Слави Трифонов, Христо Иванов и Корнелия Нинова поискаха наказания за отговорните. А според синдиката на служителите на МВР, политиците в момента използват случая, за да печелят дивиденти. По света и у нас започва. За 10 минути изчезна всичко. И няма кой да се напали. Пожарът в велинградското село Кръстава вече е локализиран. Продължава обаче гасенето на големия горски пожар над село Югово. Тежко е горе. Аз лично съм от четвъртък сутринта там. Три жертви и двама ранени след тежка катастрофа на автомагистрала Европа. Сред загиналите има и 3-месечно бебе. Властите в Афганистан търсят спешно политическо решение за спиране на въоръжените действия. Консултациите бързо напредват и скоро ще споделим резултата от тях. Талибаните все повече се приближават към столицата Кабул. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в събота, 14 август. Аз съм Даниил Михайлов. В края на поредната гореща политическа седмица Слави Трифонов обяви, че Има такъв народ няма да подкрепи следващото предложение за кабинет, което след отказа на ГЕРБ вече ясно може да стане факт след връчването на третия мандат. В интервю за Българското национално радио лидерът на първата политическа сила у нас заяви, че депутатите от партията му ще работят за важните за гражданите въпроси, като актуализацията на бюджета и справянето с COVID-кризата. Слави Трифонов коментира и показаните вчера кадри с полицейско насилие по време на протестите миналата година. И той, и Христо Иванов днес посочват виновните според тях хора. Лидерът на БСП Корнелия Нинова призова за съд и отговорност. Трифонов говори днес в предаването политически некоректно по националното радио. Пред Петър Волгин той обясни защо се е стигнало до отказа за съставяне на кабинет. Трифонов заяви, че Конституцията му дава право да издигне Румен Радев за втори президентски мандат и обясни, че за него разлика между издигам и подкрепям няма. Ирина Цонева с подробностите. Трифонов обясни, че е било направено всичко възможно с мандата на Има такъв народ да бъде реализирано правителство. Но по думите му и Исус Христос заедно с 12-те апостоли, като кабинет да бил предложил, пак ще ли да им намерят косури. Отговори и защо е махнал Николай Василев от предложението си за премиер в първия проекто кабинет, въпреки че отговарял напълно на визията му за това какво трябва да представлява един български министър-председател. За да направя компромис на Христо Иванов. Заради Христо Иванов ли беше? Прави се, мутри, идваме и си отиваме. Впоследствие, по думите на Трифонов, след още много компромиси от негова страна, било постигнато споразумение по всички важни точки и Демократична България и Справи се БГ, ние идваме, има ли възможност да постъпят почтенно и отговорно и да се реализира правителство. В един момент всичко се превърна в невъзможност за съставяне на правителство заради липсата на партньорско отношение. Оказва се, че Демократична България основно и Изправи се, ние идваме, изведнъж започнаха да изявяват претенции, които са неадекватни. Господин Иванов искаше да одобрява всички представители на правителството. При една среща, която се реализира два дни след като ни обявихме на 12 юли първия кабинет, той започна да обвинява и да съзира дългата ръка на ДПС, което беше изумително. На въпроса откъде я съзира, той каза, че има такова усещане. На срещата, която организирахме между него и нашия представител за министър-председател господин Николай Василев, той заяви, че той е от ДПС и от КГБ. Хората, с които ти си естествен партньор, имаш едни и същи цели. И единственото, което остава е да договориш начина, по който да ги реализираш. Изведнъж те те припознават за враг.
И вместо основната цел като враг да бъде ГЕРБ, което е абсолютен факт и това беше основната цел, изведнъж изчезнаха ГЕРБ от публичното пространство, а се появяваш случая аз като враг. БСП се появили малко по-късно и започнали да се държат по етичен и коректен начин, разказа още Трифонов. Предположи, че може да има следващо правителство и то да бъде реализирано от всички останали депутати без тези на ИТН. Негови народни представители нямало да излязат от зала при гласуване на следващо предложение за правителство, но нямало и да подкрепят кабинет, дори ако президентът Радев призове ИТН да гласува за. Нашия мандат няма да има, но ние имаме 65 депутати, има 175 други, които са в състояние на втория и третия мандат да реализират правителство, да постъпят национално отговорно и да направят всичко необходимо. На въпрос защо като първа политическа сила има такъв народ не издига свой кандидат за президент, Слави Трифонов отвърна. Ние издигаме наш кандидат за президент, той се казва Румен Радев. Не, имам предвид отделно от Румен Радев, ваш си кандидат за президент. Ти не ме разбра. Ние издигаме наш кандидат за президент, той се казва Румен Радев. Закона и Конституцията ми дават това право. Ама то не го издигате вие, той вече се издигнал сам. Еми добре, значи ние подкрепяме, което е също като издигаме. Аз не мога да разбера тук разликата в глаголите, какво ще донесе. Парламентарен аспект. Трифонов каза, че групата на ИТН е стигнала до извода, че трябва да се обърне сериозно внимание на няколко важни въпроса, а именно евентуална COVID-криза, актуализация на бюджета и плана за възстановяване и развитие. Парламентарната група Има такъв народ ще се отдаде на важни за държавата и за нашите съграждани въпроси. Всички мнения, да има или да няма актуализация на бюджета, трябва да се дискутират в парламента пред очите на всички е позицията на Слави Трифонов. За сдобряване с партиите на протеста отговори, че не знае дали би могло да се случи. Кадрите с полицейско насилие от втория ден на протестите миналото лято ще стигнат и до Европейския парламент. Това заяви евродепутатът от партията на европейските социалисти Петър Витанов. Във Фейсбук Слави Трифонов поиска арести и присъди за всички замесени в насилието и посочи за отговорни Бойко Борисов, Младен Маринов и Христо Терезийски. За поемане на отговорност призова и лидерът на БСП Корнелия Нинова. Кадрите предизвикаха лавина от коментари от почти всички политически партии. От синдиката на служителите на МВР заявиха за БНТ, че политиците в момента използват случая, за да печелят политически дивиденти. Поради етични съображения, в това видео не излъчваме най-грубите сцени на насилие, но всички те ще бъдат прожектирани пред комисия в Европейския парламент. Това се закани евродепутатът Петър Витанов. Видеото пък провокира Христо Иванов тази сутрин да запише свое на същото място. Това е местопрестъплението не просто защото е там, в този ъгъл. Беше мачка на българската свобода. Става дума за част от една целенасочена, политически поръчена и политически институционално прикрита операция по изтръгване на свободата от ръцете на българските граждани. Христо Иванов назова виновните според него – Бойко Борисов, Иван Гешев, Младен Маринов и Христо Терзийски. И полицаите, които се виждат на кадрите. Няколко часа по-късно Слави Трифонов също определи виновните в пост във Фейсбук. Отговорността за всичко това е на тогавашния министър-председател Бойко Борисов. След случилото се зад колоните на Министерския съвет той не обели нито една дума за битите деца. Каза само, че се пролива кръв на полицай. Не беше намерен нито един виновник за полицейското насилие, не беше осъден нито един. Нещо повече. След побоя над протестиращите за награда вътрешният министър, пряко отговорен за полицейското насилие през месец юли, Младен Маринов, беше издигнат за депутат от партия ГЕРБ. И днес той е депутат от ГЕРБ. Трифонов поиска арести и осъдени. За същото призова и Корнелия Нинова. Потресаващи са кадрите, които показват насилие над протестиращи. Всички днес говорим за тях. Но говоренето не стига. Обективно разследване, съд и отговорност. А най-голямата е на онзи, под чието прозорци на Министерски съвет се случва това. Колко виновни са полицаите, които се виждат на кадрите, отправихме този въпрос към председателя на синдиката им. Да, очевидно в действията на полицаите имаше силно смущаващи неща. Но постави и един въпрос. Вие в частност като физическо лице, ако бъдете заляти сега с примерно 5 литра урина, знаете ли как ще реагирате? Вие лично. Голямата част от полицейските служители не са подготвени за действия при масови безредици.
и те не могат да упражнят този обем от тактически действия, които се очаква от тях. Полицаите, които слагат белезници на част от протестиращите, водят ги тук зад тази колона, ритат ги, ги удрят с палки, трябва все пак да са наясно с закона, който важи за тях. Там границата между позволено и непозволено е много тънка, но все пак те имат право да използват физическа сила при определени условия. Като например, ако протестиращият напада полицаи, ако нарушава общественият ред и ако отказва да се подчини на разпореждане на полицаи и се съпротивлява. При всички случаи обаче законът казва още нещо. Използването на физическа сила трябва незабавно да спре в момента, в който полицаят вече е постигнал законната си цел или иначе казано спряле нарушителите. Така или иначе от синдиката са убедени, че разпространените кадри имат и друг подтекст. Бяха политизирани още от първата секунда на протестите. От първата секунда и бяха експлоатирани най-безочливо и по най-отвратителния начин на гърба на полицаите от всички политически сили. Въпреки това, настояват да се провери внимателно дали полицаите са прескочили тънката граница на закона. И показва с двойното гражданство на икономическия министър Кирил Петков. За посветил нас от външното ни министерство заявиха, че вече са изпратили запитване към Канада за наличието на канадско гражданство на Петков към датата на назначаването му за министър. Запитването е след въпрос от депутата от Има такъв народ Димитър Гърдев, изпратен чрез председателя на парламента до министъра на външните работи. Към момента външното ни министерство очаква отговор, като в този случай няма регламентиран срок за неговото получаване. Пожарите в страната. Локализиран е пожарът във Велинградското село Кръстава. Изцяло са изгорели къщи и селско-стопански постройки, а цели семейства са без покрив. Снощи първи ви показахме кадри от огнената стихия в селото. За щастие пострадали няма. Ситуацията там следи кореспондентът ни Ангел Узунов. Вече денонощие продължава битката с огнената стихия тук, в Велинградското село Кръстава. В борбата с огъня се включват пожарникари от цялата област Пазарджик, както и от съседната област Благоевград, както и много доброволци от цялата област, всички съседни населени места. Какво ясно до този момент? Малко след 8 часа с нощи, огъня тръгва от селскостопанска постройка, ето тук, на метри от мястото, където съм в този момент. Огънят за минути се прехвърля върху съседните сгради. Така до основи изгарят общо 6 жилища, а хората, живеещи в тях, остават на улицата. Цялата ситуация обобщаваме в следващия репортаж. 62-годишният Али е един от първите, които се включили в борбата с огнената стихия в Кръстава. Докато се опитвал да потуши пламъците в плевнята на съседите си, видял, че огънят преминал в собственият му дом. За няколко минути покривът изгорял, а оттам и целият етаж от къщата. Гледаш как трудът отива. Това е бе машинист в желанцата. Тук там да я направим. И ето. За 10 минути изчезна всичко. И няма кой да се направи. Независимо от всичко, е благодарен за това, че той и близките му са живи. С ужас си спомня, че за минути изпуснал от поглед внучето си. И ми беше болката да видя момчето. Като каза, ще го извадили, викам да гори вече. Детето, що ме здраво и отървано, това е материално. Мустафа и неговото семейство също остават без покрив. Всичко стана на пепел. Колко бързо се случи? Много бързо. 5 минути са много. Видяхте ли откъде тръгна огъня? Огъня беше просто тръгнал от всякъде вече. Те бяха горнали тук плевните и просто нямаше сеното вътре в тия плевни и пламнали, няма спиран. Пожарът е изпепелил общо 6 къщи. В едни от тях живеят самотни възрастни хора, в други сираци, в трети младо семейство. Сега всичките се надяват на помощ. От община Велинград вече са свикали комисия, която да опише щетите. Водят се и разговори с горски стопанства за съдействие, разказва кметът Костадин Коев. Общината ще подкрепи, хората трябва да бъдат спокойни, че сме за тях, ще помагаме, няма да ги оставим в този труден момент. Ще направим един план за подкрепа и за възстановяване. С помощта на горски стопанства в региона се очаква да бъде осигурен дървен материал. Търсят се фургони, в които хората да бъдат временно настанени. Общината ще настоява и за отпускането на средства от Междуведомствената комисия за възстановяване и развитие.
В началото на седмицата ще бъде разкрита и банкова сметка за дарения. А в Родопите продължава гасенето на горския пожар на село Югово, община Лъки, където вече трети ден гори голяма територия си гололисна гора. На моменти пламъците се обхващали с неконтролируема скорост короните на дърветата, разказаха пожарникари. Усилията на екипите, които се борят с огъня, са да запазят както къщите в близките населени места, така и Боровата гора. За момента няма опасност за населението и имотите на хората. Още от Деница Турньова сега. Трети ден без почивка пожарникари, горски служители и доброволци се борят с огъня в гората над Югово. Селото към момента не е застрашено. Западната и източната граница на пожара са локализирани, но на северозапад има планински ръб, който не може да бъде достигнат. Именно терена затруднява изключително много гасенето. Мястото е много високо и стръмно и дори високо проходимата техника успява да стигне до там за около 2 часа. Ето защо борбата с огъня се води и от въздуха с военни хеликоптери Кугър. Силният вятър, който се появи днес, допълнително затруднява потушаването на стихията. Поривите са резки и често сменят посоката си, като по този начин се възпламеняват бързо и нови огнища. Екипите, които са на терен, се сменят на 24 часа, но някои пожарникари остават и по-дълго на място. Тежко е, горе. Аз лично съм от четвъртък сутринта там. И чак сега слизате? Да. Фронта много голям. Вижда ли му се края скоро? Не, вятъра пък го разпалва и се молим за дъжд. Това е. Освен с огъня, трети ден екипите се борят и с непристъпния терен. Има фронтове, до които не може да достигне с техника, с вода и с хора дори. Дори с хора не може да стигне. Има скали. Гасенето на пожара се затруднява и от силния вятър в планината, който непрестанно мени посоката си. Ние можем да вкараме жива сила само от надветрената страна. Тирана е сложен. За да се осигури придвижването на техника и хора към планината, се въведе еднопосочно движение към горящата местност. Тъй като пътя е доста тесен, сме направили организация. На това място идват екип, тръгва нагоре към Преснаречински бани и след като приключи задачата или му свърши вода, през Югово се връща по този път, за да не става задръстване по пътя, по който реагираме. И днес огънят беше атакуван и от въздуха. Хеликоптера най-накрая се взе решение да пълни вода от имаме изворова в Лъки и за половин час прави дори по-малко един преход, докато иначе от четвърте извора правеше за около час. Въпреки че огънят не е потушен, хората в Югово и Наречински бани вече са по-спокойни. Как изкарахте нощта? Спокойно как да изкараме. Огъня е далече. Мега и къде горе на върха е огън. Там работи човека с вертолета, хората са там, работят. През целия ден на екипите помагаха и доброволци от цялата страна. Огънят е обикновено толкова силен, че колкото и хора да се включват, то винаги и потушаването му е трудно. От община Лъки призоваха доброволците, които идват да носят кирки и лопати. През целия ден в гасенето участваха 30 военни служители от горските стопанства в цяла Южна България. В момента 4 противопожарни екипа остават на терен, остават и дежурни огнеборци в самото село Югово. Опасно за населеното място, отново да кажем, към момента няма. Деница Турньова за огъня в Родопите. Екипът ни продължава да следи ситуацията. Сега, за един тежък пътен инцидент, 3 души загинаха, 2 са ранени след катастрофа край Драгоман рано тази сутрин. На автомагистрала Европа джип пълен с хора се е врязал в спрял тир. Сред загиналите е и 3-месечно бебе. Катастрофата е станала към 6 часа сутринта. Сигналът към спешна помощ е подаден в 6.45. Веднага са се отзовали 2 линейки, които след 6 минути са били на мястото на инцидента. Катастрофата е станала на автомагистрала Европа 2 км преди Драгоман в посока Калотина. С много висока скорост джип с немска регистрация се е врязал в македонски тир Сремърке, който бил спрял тук на сбрян, тук на аварийната лента. На практика джипа почти предната му част е под тира. На място са загинали 30-годишен мъж, жена на 55 години и бебе на 3 месеца. Пострадали са много силно, много тежко, две жени на 33 и 37 години. Те са закарани от парамедиците спешно в спешното в ИСУЛ. А те са с черепно-мозъчни травми, с травми на гръдния кош, травми на корема.
Причините за катастрофата все още се изясняват, но е видимо, че джипът се е движил с изключително висока скорост и не е имал време да реагира преди удара в тира. Заради днешната катастрофа през цялата сутрин движението по автомагистрала Европа в посока Калотина беше силно затруднено и само в една лента. Възстановено беше едва по обяд. По данни на Пътна полиция, от началото на годината заради катастрофи у нас са загинали 284 души, а 4300 са ранени. Голямата международна тема. Талибаните все повече се приближават към афганистанската столица Кабул. В телевизионно обращение президентът Ашраф Гани съобщи, че се търси спешно политическо решение за спиране на въоръжените действия. В Кабул пристигнаха първите американски военни, които ще съдействат за евакуацията на гражданите на Съединените щати. Първо публично изявление на афганистанския президент след дни белязани от бързо настъпление на талибаните. Ашраф Гани увери, че се полагат политически усилия за спиране на войната, но върховен приоритет е отново да се мобилизират въоръжените сили и службите за сигурност. Започнахме широки консултации в правителството с старейшини, политически лидери, представители на отделни групи в Афганистан и международни партньори. Консултациите бързо напредват и скоро ще споделим резултата от тях. Ашраф Гани заяви, че няма да допусне да има повече невинни жертви, а постигнатото през последните 20 години да бъде унищожено. Предварително записаното телевизионно обращение на президента беше излъчено в момент, когато талибаните се намират на 80 км южно от Кабул. Под контрола им падна близката до столицата провинция Лугар, а тази сутрин е имало настъпление от няколко посоки и към един от големите северни градове Мазари Шариф. Талибаните владеят втория и третия по големина град в Афганистан – Кандахар и Херат. И междувременно съобщиха, че са променили името на Кандахарското радио на гласът на шариата. В Кабул пристигнаха първите от общо 3000 американски морски пехотинци, които имат задача да осигурят безопасното изтегляне на дипломатическите служители и цивилни. Издадено е нареждане преди евакуацията да бъдат унищожени важни документи и електронни устройства в посолството на Съединените щати. Към Кабул се отправиха и 600 британски военни като част от операция за изтегляне на британските граждани от Афганистан. Руски самолет за борба с пожарите се разби в Южна Турция. Загинали са всички на борда, петима руски военни и трима турски граждани. Машината се разбила при заход за кацане в труднодостъпен планински район. В разследването на причините ще участват представители на Руското министерство на отбраната и посолството в Турция. Самолетът от състава на руския военноморски флот е бил нает за да участва в гасенето на пожарите, които опустошиха южната част на Турция и взеха 8 жертви. Президентът Реджеп Ердоган беше остро критикуван, когато се разбра, че страната не разполага с самолети за борба с горски пожари. В рамките на месец Турция пострада тежко и от друго бедствие – наводнения в Черноморския регион на страната. 44 са вече жертвите. В най-засегнатите провинции продължават усилията за издирване на оцелели и преодоляване на щетите. Жителите на северния град Бускурт не успяват да се отърсят от шока след наводненията, но надеждите за откриване на оцелели остават. Най-много са жертвите в област Кастамону, част от която е и града – 36-ма. Други 7 са загубили живота си в Синоп и Бъртън. Не мога да съм благодарна, че съм жива. Наистина съм потресена. Проливните дъждове и свлачищата отнесоха къщи, мостове и пътища и оставиха без електричество стотици населени места. Това е невиждано. Няма ток, няма телефони. Нямаме никакви новини от никого. Чуваме само водата, но не знаем дали се покачва или не, дали ще наводни сградата. Само можем да чакаме. Срутена сграда, намираща се в близост до прелялата река в Бускурт, все още издирват 10 души. Основите на други жилищни сгради са подкопани от водата. Въпреки опасността и поради липсата на информация, близките на изчезнали стоят наблизо. Децата на Леля ми са тук. Нея също я няма. Мъжът и също. Жената на нашия домоуправител заедно с двете деца също се издирва. Наводненията предизвикаха хаос в северните турски области. Кадри, заснети от въздуха, показват мащабите на разрушенията. COVID-ситуацията у нас. Достигнахме нивата от месец май по брой заразени. За последните 24 часа те са 1047, най-големият брой от 11 май. Положителни са 4,6% от направените близо 23 000 теста. Така са 108 заразени на 100 000 население. Страната ни вече е в оранжевата зона. Предвидените в плана за справяне с COVID-кризата ограничителни мерки включват намаляване на броя посетители на събития на закрито до 30%.
А от Здравното министерство припомниха днес, че ваксините срещу коронавирус са безопасни и предпазват от тежко протичане на заболяването. В света вече са поставени близо 3 милиарда ваксини. Доказано е, че отговарят на всички изисквания за качество, безопасност и ефикасност. Колкото повече хора се ваксинират, толкова по-бързо ще преодолеем пандемията, казват здравните власти. Близо 1 милион и 70 хиляди души у нас са напълно имунизирани срещу COVID-19. На прага на четвъртата вълна на COVID-пандемията, Благоевградската болница започна кампания за набиране на средства. Парите са необходими за спешен ремонт на покрива на инфекциозното отделение, където и в момента се лекуват над 10 пациенти с коронавирус. За последната година и половина през инфекциозното отделение на болницата в Благоевград са преминали над 1000 пациенти. Всички са били с тежка симптоматика. Просто натовареността е наистина голяма. Липсва и персонал, липсват лекари, не се знае до кога. И тази неизвестност ни поставя в още по-такава позиция. При положение, че си на първа линия, не се знаеше нищо. Срива за живота, не само за здравето, целият персонал работеше неуморно. За да бъдат подобрени условията и за пациентите, и за персонала, сградата на болничното отделение се нуждае от спешен ремонт. А най-наложителен е този на покрива, който на няколко места има течове. То сега му е времето заради така климатичните условия, които не трябва да стига до есента, когато започват дъждовете и евентуално така, да има проблем пък за пациентите, не ми се мисли. Просто не трябва да го допускаме. По думите на директора на болницата, приходите на лечебното заведение не са достатъчни за нови инвестиции. Тръбата на скенера беше изтекал срока на годност. Успяхме да я подменим. Това са 200 хиляди други текущи разходи и просто наистина нямаме възможност. А инфекциозно отделение е гръбнака на болницата. За ремонта на покрива на инфекциозното отделение са необходими около 80 хиляди лева, а болницата ще разчита на събраните дарения. По-приятна тема. За 8-ма поредна година младежи от всички краища на страната се включиха в инициативата на община Габрово «Приеми ме на село». Тази година тя има и по-специална мисия – възраждане. А идеята е да се вдъхне живот на две красиви, но обезлюдени габровски села. В последните дни в иначе притихналите села Солари и Свинарски дол кипи сериозна работа, а от всякъде се чува смях и младежки ентусиазъм. Вчера започнахме ударно една по-сериозна задача, свързана с реновирането на спирката в село Свинарски дол. Днес всъщност почиствахме и възстановявахме една леко позанемарена чешма. И довършвахме и дейността по възстановяването на спирката. Тук вътре това ще се попълни, така че няма да трябва. Добре. Донесе ми една такава хубава атмосфера. Сами си приготвяме храната. Виждате ни къщата каква е хубава, уютна. Много ни се искаше, когато младите хора се тръгнат от нашите села, след тях наистина да остане нещо и то да остане задълго. В инициативата тази година се включват и младите хора от терапевтичния център за зависимости Свети Илия. Ами на нас си носи много разнообразие, част от нашата ресоциализация е. За мен лично е страхотно изживяна. Докато работят по възраждането на двете села, младежите помагат и на възрастните хора, които живеят там с пренасене на дърва, работа в градината, но най-вече с доброто настроение, което им създават. Ами първото нещо, което най-хубавото, което беше, че видяхме млади хора с някакъв ентусиазъм. Изобщо много приятно беше. Младежите казват, че по време на инициативата създават и много приятелства, а повечето от тях чакат с нетърпение следващото лято, за да се върнат на село, където хората вече ги очакват. Във Варна се проведе първото бягане на родители с бебешки колички. Много майки и татковци застанаха зад каузата да защитят правото на децата да дишат по-чист въздух. Родител, бебе и бебешка количка, така изглеждаха повечето от отборите, участващи в предизвикателството въздух за децата. Някои обаче имаха и подкрепление. В моят отбор сме аз и тримата ми синове. Вие как ще минете това 5 км трасе? С смесени дейности, бягане, подтичване, спиране със сигурност. Така с бягане, бързо ходане или с почивки участниците минаха през морската градина до делфинариума и обратно в подкрепа на активния начин на живот.
Всичко свързано с спорта и най-вече с спорта от най-малка възраст го подкрепям. Самата моята дъщеря ходи на плуване специално с треньор от 2-месечна, което развива не само спортната култура, но и дисциплината. Посланието на днешно състезание е родителите в нашия град да бъдат по-информирани относно последиците за здравето, които замърсения въздух могат да имат върху нас и най-вече върху децата. Профинала премина Руслан Минев. Заради децата трябва да им давам и добър пример. Имам дъщеря на 11 години, тя да я взимам също с мене да бягаме. Не го взимам да бягаме в морската, затова може би се представих толкова добре, имам тренировка. По време на състезанието специалисти от Медицинския университет измерваха в реално време качеството на въздуха. Уредите отчетоха, че в морската градина варненци могат да дишат и спортуват спокойно. Хотел за насекоми и такъв вече съществува у нас, след тези за кучета и котки. Създадоха го в Разлог. Той е разположен в малко дървено помещение в стволовете на останки от дървета. Защо е необходим, разказва Алими Санков. Един от най-сериозните проблеми, пред които човечеството е изправено сега, е изчезването на много видове насекоми, предупреждават учените. В свое изследване за биоразнообразието от 2019 година ООН алармира, че в някои региони на света до 40% от насекомите са застрашени от изчезване. Затова местната власт в Разлог решава да направи за тези видове специален хотел, който да им предостави условия за естествена среда на живот, в която те да оцелеят. Тенденцията идва от 1990 година, естествено не от България. Като цяло, когато почва да се заселява изцяло с много хора земята, нали, еколозите се опитват по някакъв начин да създадат място за насекомите, защото ние така не че им отнемаме място на планетата, поне да им помогнем. За изграждането на хотела се използват стволове на дървета, в които се правят малки отвори, за да може животинките да влизат лесно. Помещението е разделено на сектори с условия в тях за всеки вид насекомо. Поддръжката е супер лесна, може да го направи всеки вкъщи и да направим едно добро място на планетата за нашите насекоми. Плановете на създателите на хотела са обособените места за животинките да се увеличават и да станат практика и в други градове в страната. Идеята е да запазиме, да научиме дори малките деца всички, че дори най-малкото насекомо, мравчица има място на нашия свят и трябва да се грижиме за тях. Страната, в която обособени места за насекомите има в почти всеки град е Норвегия. Заради ниските температури и бързото изчезване на животинките в скандинавската държава, хотелите за насекоми се увеличават с всеки изминал ден. От земята поглеждаме към небето. Първата по рода си нощ под звездното небе на Рожен организира Институтът по астрономия към БАН. Събитието в обсерваторията Рожен тече в момента. За него ще ни разкаже кореспондентът ни в Смолян Величка Петкова. Здравей! Здравейте от Националната астрономическа обсерватория, където се намираме в момента. Посетителите за тази първа по рода си нощ под звездното небе на Рожен вече пристигнаха. До тук те успяха да изслушат един много интересен разказ за Вселената, а в момента наблюдават филм за построяването на обсерваторията и телескопите в нея. Същинското наблюдение на звездите ще започне, когато се стъмни напълно, а какво може да се види, ще разберем от следващите думи на директора на Института по астрономия. Да им покажем интересни астрономически обекти, като звездни купове, като планетарни мъгливини. От планетите мисля, че Сатурн в момента е в най-добра видимост, би могъл да бъде показан. И друго, което е интересно също, който има късмет, може да види някой метеор, тъй като все още не е отминал максимума на метеорния поток Персеиди. За финал на новините ще потърсим отговор на един въпрос. Как едно малко списание може да промени съдбите на стотици хора, загубили пътя си? След секунди в предаването Европейци ще ви разкажем за социален експеримент Фатина, който вече няколко години помага на бездомните хора да се изправят на крака и да живеят достойно. И резултатите са изумителни. Времето и спорт след това. Хубава вечер от нас. Довиждане.